И бах ти халката. Другия пък си изгубил лопатката. Ти не ти е сватбена лопатка, бе. Гледай го като Робинзон Крузо. Много е изсипан този наско. Айде и другия се изсипа. Симулира ли какво прави, не го знам. И наживо предаваме от... Айде... Те даже не могат да започна речта си. То заради това ли е падал борд, защото постоянно падаш? Той ще се печели, какво ще прави? Мамо, виж ме, мамо, виж ме! Айде, и пак се изсипа. Ама, надеждата крепи човека. Вляво са сините, отдясно е червената армия. И в момента резултатът е 2-3 за червения отбор. Какъв баланс с топката. Напрежение в центъра. Айде и... Драги зрители, червената сила не отстъпва на противника. Какъв късмет, че имате такъв зрелищен спектакъл. И 4-3 отново се връщат надеждите за синия отбор. Център и 5-3, дами и господа. Футболистите на червената армия показват истинската сила. Отново Левски са пасивен стил на игра. Стил припичане на слънцето. Но в същото време вкарват гол. 4-5 е резултата. Струва ми се, че сините ще обърнат мача. Казват изненадваща тактика. За съжаление това е грешка. 6-4. Направо Стойчо Младенов завижда, че не е треньор на този отбор. Така. И отново център. Разиграване с топката.
Съдията дава допълнително време и гол в продължението. 7-4, уважаеми зрители. Нормално е, дами и господа, червеният отбор има повече стаж в тази игра. Нормално е те да поведат с такава драстична разлика. Отново център, разиграване. Ней подава към Удоджи. Центрира. Неуспешен. Левски бият. Пряк свободен удар. Връща към вратаря. Червените натискат. В момента наблюдаваме голямо игра стил тики-таки, който включва много точни пасове, много бързи. И така, като гледам, уважаеми зрители, просто изчакват продължението да приключи. И Левски бележи от 40 метра. Пет на 6, уважаеми зрители. 5-7, прощавайте. 6-7. 6-8, извинявайте. Какво зрелище! Със сигурност Еврофутбола е блокирал залозите. Контузен играч от Червената армия. Искат прекъсване на матча, но българския футбол всичко е възможно, дори с прекъсване. 7-8. 6-8. Не, 7-8. И резултата. Един гол е разликата между двата отбора. И Емил Костадинов на вашите екрани. И това е 7-9 полза на ЦСК. Пряк свободен. Съдията дава второ допълнително по време. Продължение, извинявайте. ЦСКА не се отказва. Опитва някакви маневри. Емил Костадинов. Наближава наказателното поле. Връща назад към своя съотборник. И Иван Занев подава пак към Емил Костадинов. И това е 10-7, уважаеми зрители. Какъв спектакъл! Дълго време ще се появява този матч в спортните новини. И почивка, дами и господа. След малко се връщаме.